Бягай, Тепчо! Децата с пълнението на степчета в пластмасовите чашки са особено атрактивни. Чашките можеше да бъдат и по-големи, но айде следващия път. Доколкото виждам, освен че са и бързи, те са и много сръчни. Пластмасовата бутилка от страната на морето ще се пълни така доста ударно и тези от тях, които се умеят да напълнят пластмасовите шишета, бягат обратно към треньора Иван Дончев и нашия родител, който се изявява в ролята на помощник треньор. Благодарим му за което, като преминаването е през конус. Играта, доколкото виждаме, е интересна. Тези деца, които са вдясно, след това ще отидат в центъра, а оттам в ляво, където също е интересно и интригуващо. Една голяма топка се държи в ръце, преминава се през обръчи, през конуси, завръщане на обръщало и обратно в входния пункт. При треньора Петър Алексиев играта на гоненица е в разгара си, топката е малка, гонят се помежду си. Доколкото виждам, някои от децата все още имат нужда от допълнителна разгрявка, но това ще стане в движение. Всички са активни.